Миналата седмица си срязах лявото око, докато извършвах ремонтни дейности в залата. Това беше едно от най-страшните неща, които са ми се случвали скоро. Би било много гадно да остана без едно око. Шегувам се, бе! Дори вече си бях направил план в главата, докато ходих към болницата, какво ще правя без едно око. Толкова много неща можеш да правиш без едно око. Например, ще стана най-великия гайдар в историята. Това няма как да се случи. Или може да извършвам някаква работа, която изисква тотално нула умение, нула опит. Нищо, бе, трябва да си просто малко бавно развиваш. Да, точно така! Да си ютубър, инфлуенсър. Майтапа настрани успях да се отърва с минимални поражения. Както виждате, окото ми е доста по-добре, а дори не е минала една седмица. Все още виждам размазано с него, но това сякаш не е чак толкова голям проблем. Нали с дясното око виждам като хората. И сега ще ви покажа къде магията се случи. И какво по-точно се случи. Миналата седмица лепихме плочки и както може да видите, банята вече е готова. Не напълно, защото тук е изкъртено още, отстрани няма, но като цяло вече е готова за ползване. Ето, и кенефа е готов. Още не съм макал в него, не знам какво е чувството. А ако иска някой от вас да тества кенефа ми като се изака, пишете ми. Сега точно ще ви го преиграя наново. Аз съм един актьор. Бях застанал точно е така. Сложил съм шпакличката тук, само чука не го виждам къде е. И удрям. Веднъж. Втори път удрям и втория път, в който ударих мозайката, едно парче се откъсна и с супер голяма сила ме удари тук в окото, в лявото око. Аз просто нямах време да си затворя клипача и ми сряза окото отвътре. И аз викам, какво ще правя? Почнах да си мисля. Викам си сега, какви длъжности мога да заема вече с едно око? Мога да стана пират. Обаче, за да стана пират, аз трябва да имам някакъв опит. Тогава сетих, аз имам приятел капитан. Той ще ме обучи аз да стана капитан. С тия глупости, преспокойно можех да стана пират. Та отидох в бърза помощ, прегледаха ме и казаха, че ми е срязано окото. Значи аз срязах окото в събота. Вечерта в събота аз никога няма да забравя. Какво нещо изпитах цяла вечер? Аз не бях на земята. Аз бях в ада. От 10 вечерта до 8 сутринта аз бях в ада. То не може окото да намери покой. Мърдаш го наляво, боли. Мърдаш го надясно, боли. Отваряш си очите, почва да сълзи. Понеже сълзи, почва да ти текат сополи, текат насякъде. Гнусна работа, какво да ви кажа? Първото ми пикане в тоалетната. Малко е странно да снимам докато пикая. Изпиках се. Одобрявам пикането в тоалетната в залата. Я да видим сега дата в турската. Тото е по-хубаво вкъщи, бе! Много яко нещо обаче се случи тази седмица. Нашата игра за телефон най-накрая излезна. След 6-7 месеца работа с програмистите, момчетата са яко бачкатори. Успяхме да я пуснем. Има я в App Store, има я в Android Store. Казва се Balkan Diver. Отидете, подсъкайте, разбийте ми главата 3-4 пъти в шамандурата. Първият проблем, с който се сблъсках, беше настилката. Както виждате, в момента имаме татами 90 квадрата, от които 30 квадрата не стават за нищо, защото това татами тук е различна сглобка от това, защото го взех от две различни фирми. Сега обаче повечето от вас се досетят и ще попитат, добре де, ти като ходиш по гатеринги в чужбина, като тренираш на герена, то няма татами. Там има гимнастически килим. Точно така, прави сте напълно. Обаче, от Китай, ако искам да го поръчам, тук говорим за един и същ модел килим. Ако искам да го поръчам от Китай, струва 3800 лева за квадратурата, която е тук, която виждате. Много сложно става с доставката, защото като обем е доста голямо, нямам сили просто се занимавам, нямам опит, може да изгоря с тези пари. Доста причини има, за да не поръчам от Китай. Следващия вариант е да поръчам от Англия. В Англия има такъв килим, той е абсолютно същия модел, както казах, и излиза около 7000 лева за тая квадратура. Пак Англия не са в Европейския съюз, трябва да плащам и то много сложно става. Обаче, намерих в България килим. Абсолютно същия модел, абсолютно същия килим, но понеже ние в България имаме много повече пари от всяка една цивилизация, която е била на земята. Цар Соломон! Брат, ние в България имаме много пари. И за същата квадратура, както казах, AliExpress 3000 от 4000 лева, Англия 7000 и в България 14500. Да, перфектна цена. Просто сърце не ми дава да дам толкова пари, особено когато знам, че мога да го купя 2-3 пъти по-евтино. И затова реших да направя земята, което е горната част на земята, килима с тази настилка. И това татами ми излезе около 5-6 хиляди лева. Не обичам много да говоря за пари в клиповете, кой колко струва, защото все едно са хвалиш, като казваш, но просто искам да си направите сметката, че е доста по-евтино по този начин и е
долу-горе едно и също. Особено за трикинг. Следващото нещо е, аз поръчах татамито, обаче се сетих, че може да говоря с някоя фирма, сертифицирана, която правят наистина квадрати, като Jim Nova, като Jansen Fritzen, и поисках оферта от Jim Nova. Това е френска фирма. Сега разликата е, че тяхната е сертифицирана и мога, примерно, ако отида на олимпиада по гимнастика, да използваме моята земя. Но трикинг не е сертифициран спорт. Той е свободен спорт, няма значение дали е сертифицирана или не земята. Но аз все пак реших да пробвам и ми дадоха оферта, така лекичка оферта от 120 000 лева за настилката, което в момента е непосилно и нелогично да я купя. Затова направих каквото други трикинг зали правят и това е да си изгубят земята сами. Знаете, че аз не съм много сръчен. Трябваше да говоря с мои приятели от Русия, които те са сглавили на супер много зали настилката, квадратите. Не знаех точно какъв шперплат ми трябва, вече знам. Трябва да е от бреза, 9 мм, който вече е поръчан. Но не знаех, че трябва да са два слоя. Един слой, който е отдолу под това нещо и още един под шперплата. Демек тук настилката е 91 квадрата, на мене ми трябва 91 по 2. Сега аз намерих шперплат, обаче другото нещо, пружини. Откъде ще намеря пружини? И тези пружини аз как ще ги захвана за шперплата? Разбрах, че върху пружините има капачки, които като видийка се хващат за самия шперплат, но капачки в България точно такива няма. Пружини има някои фирми в България, които ако им изпратя пружина, може би да ми направят същата, но пак става много сложно. И затова много искам да благодаря на моя приятел Гриша, който е от Русия. Виждали сте го може би 2 пъти в клип. Успяхме да намерим пружини и капачки от Турция. Доставката от Турция ми излезна много солено. Затова може да отидете да си купите мърч от сайта, ако искате да подкрепите канала. Шегувам се. Ама все пак ще оставя линк долу в описанието. Да, проблема с настилката се толкова много главоболие. Сега ви го разказвам в 1-2 минутки, но всъщност това е дни, седмици главоболие, аз как ще направя настилката. По принцип, дори да бях останал само с това татами, не е фатално, но не е оптимално. Това все пак е първата трикинг зала в България. Трябва да изглежда добре и трябва да е оптимално. Измежду другото, когато не е залата, още в първите епизоди, знаете, имах проблеми с канализацията. Когато дойде един майстор, погледна канализацията и аз така вече съм се надъхал, ще правя зала, снимал съм 2 епизода и той ми вика, ако не си я наел тая зала с договор, направо се отказа, защото канализацията е запушена, нищо няма да стане и ми потънаха гемиите. Аз просто не знаех, примерно, че от всеки един проблем в нашия живот има решение, има изход от самия проблем. Но никога не се бях сблъскал с такива неща в реалния живот. Всичкия бизнес, който имам, всичко, което съм правил винаги е било онлайн. Онлайн е доста по-лесно, отколкото нещо, което е физически. Но ето и това се оправи. Вече едната тоалетна е готова. Тя стана по-хубава, отколкото е вкъщи. Заваля голям порой тука и от стената почна да тече вода. Аз исках да се разплача. Аз видях как тече вода от стената. Исках да рева. Викам, край! Това е края! Моята зала пропада. А не се сещам, примерно, че тук 30 години, 40-50 години е съществувало това помещение. Не се е срутило още. Дай Боже да издържи още поне 10. Айде да не бъдем толкова оптимисти, поне 2 години да издържи. След това дойде и друг проблем, който всъщност винаги си го е имало, и това е мнението на хората. Още преди да наема залата. Ти луд ли си в това село, кой ще дойде в залата? Загуба на пари, загуба на време, нищо няма да стане, губиш си времето. Какви ли не неща се наговориха. Обаче аз съм много тъп. Аз съм много тъп човек, примерно, и много рядко се заслушвам. Ако смятам, че нещо е правилно, няма значение, дори и папата да е срещу мене. Аз сега като се замисля, пък въобще не ми и пука папата какво мисли за залата. Пък той въобще и не знае, че има зала. Както и да е. Да, този клип, чакай малко, че стана много гейски, емоционален. Не е готино така. Другото нещо, което много съм се смял, като го видя в коментарите, е примерно: Друмев, ти си бахти с каперника, бахти с крънцата, що не си извикаш майстори, що всичко си правиш самичък, не виждаш ли, че не можеш да го направиш. Да, малко не ставам за майстор, но понеже това е първата зала, моята най-голяма, най-върховна мечта е да направя зали в цяла България, във всеки един град. И това е първата и последна зала, по която аз самичък ще мога да си работя. Исках тая болка да я усещам с всеки ден, с тая стена, само да я миниш цялата с латекс, ти отнема 8, 9, 10 часа. Минал съм я 3 пъти. Аз съм изгубил 3 дни само да минавам с латекс тая стена. Това нещо всичко го помниш, то остава в тебе. И ти е едно мило и драго, като си влезнеш в залата и се сетиш, че това е с твоя труд направен. Не, че има нещо лошо да си платиш на майстори,
Просто аз лично исках да се измъча. Исках да ми стане толкова неприятно, не исках да виждам повече материали. Исках да си мразя живота. Долу-горе успях да го направя, като почти си изкарах окото. И сега, когато вече сме така долу-горе към финала, виждам, че много хора, които бяха против, вече всъщност се радват, че има такова нещо, че се прави зала. И не съдя никой, че в началото ми каза, че няма да се получи. Просто дори и ние като ютубъри, хейта, който го ядем, той не винаги е хейт. Повечето пъти хората искат, вие искате да ни помогнете и да ни предпазите от нещо. Пак почна да става много гейски емоционално. Много, те деца вика в 21 век жендърско. Джендъри напред. Джендъри напред. Думкайте отзад. Само напред и нагоре. Ако този клип ви е харесал, може да видите и този тук. Чао. Ей, ще въпазя като очите си.